Знаеш ли, че на всеки 5 минути някой човек над 60 пада толкова тежко, че повече никога не проходва истински? Докато този разказ стигне до следващия си абзац, още 3 ще са приети в болница. Не защото са несръчни, а защото нещо тихо, почти невидимо, си тръгва от тялото им – мускулите. Това не е нормално остаряване. Това е саркопения. Медицинското име за възрастово намаляване на мускулната маса и сила. Започва без фанфари, без предупредителна сирена. Една сутрин краката ти просто са по-уморени от обичайното. След седмица стълбите изведнъж стават по-високи. Балансът ти се клати, а после едно подхлъзване, една стъпка встрани и падане. Повечето хора не подозират нещо изключително важно. Тази тенденция може да се забави, да се обърне, дори да не се случи изобщо, ако храната ти носи точния вид белтък в точния момент. Не става дума за скъпи пудри или за сложни за приготвяне меса. През 2023 година в Journal of Clinical Nutrition and Aging излиза изследване, което показва нещо простичко. Само 25 грама целенасочен, истински белтък на ден водят до 28% по-добро задържане на мускули при възрастни хора. Без тренировки, без хапчета, без операции. Представи си какво прави това за походката ти, за увереността на коляното, когато слизаш от тротоара, за хватката, когато отваряш буркан. Сега ще те преведа през 7 достъпни, високобелтъчни храни, подредени от полезни до променящи играта. Няма екзотични чудеса, няма модни капризи. Това са обикновени неща, които се крият на рафта в кварталния магазин, пренебрегнати между по-шумните етикети. Повечето струват по-малко от чаша кафе. И когато стигнем до номер 3, ще видиш нещо неочаквано. Не е месо, не е шейк, а помага мускулите да се възстановяват, докато спиш. И шансът е да не го държиш вкъщи в момента. Преди да тръгнем, помисли за 2 кратки неща и ако искаш по-насочени съвети за твоята ситуация, остави отговор в коментарите. Закусваш ли поне 25 грама истински белтък или по-често пропускаш сутрините? И в кои мускули усещаш най-много загуба на сила – крака, ръце или хват? Докато слушаш, ако съдържанието ти помага, абонирай се за канала Здраве и мъдрост и натисни харесване. Така ни помагаш да стигаме до повече хора на твоята възраст, без да прекъсваме ритъма на този разказ. Да започваме. Номер 7. Едамаме. Тези зелени соеви зърна са като малки капсули с левцин, аминокиселината, която включва белтъчния синтез в мускулите. Нивата им съперничат на скъпите суроватъчни пудри и могат да задействат изграждането на мускулен протеин в застаряващо тяло в рамките на около половин час след хапването. Ето къде е клопката при остаряването. Мускулите стават по-малко чувствителни към сигналите от белтъка. Това състояние се нарича анаболна резистентност. И така се ражда онова усещане, че колкото и пилешко да ям, сякаш нищо не става. За да щракне ключът за изграждане, едно хранене трябва да ти даде около 2,5 грама левцин. Много източници изискват огромни порции, за да стигнеш до тази граница. Чаша едамаме доставя приблизително 2,2 грама левцин. И отгоре на това изофлавони, които тушират възпаленията в мускулите, свързани с възрастта. През 2022 година в Journal of Nutrition and Healthy Aging показват, че възрастни, които включват едамаме 3 пъти седмично, увеличават силата на хвата си с около 18% в сравнение с други хора, приемащи същото количество белтък от други източници.
Представи си ръката, която пак затяга капачката на бутилката, без да трепери. Как да извлечеш ползата на практика? Вземи замразено, обелено едамаме от всеки голям супермаркет. Сложи във вряща вода за точно 5 минути. Не повече. Прекомерната термична обработка удря левцина. Изяж една чаша след обед като самостоятелна закуска, порасена с щипка морска сол. Тук идва малката тайна, за която рядко се говори. Белтъкът от едамаме се усвоява осезаемо по-добре, когато го ядеш отделно от други храни, а не в компания в салата или пържени зеленчуци. Причината е проста. Аминокиселините си конкурират входа през чревната стена. И ако сложиш едамаме в купа с други белтъчини, левцинът се блъска на опашка. Когато го хапнеш самостоятелно към 15 часа, точно когато кортизолът естествено спада, даваш на мускулите си защитен сигнал в момент, в който тялото иначе обича да разгражда тъкани за енергия. След 3 седмици може да усетиш, че бурканът с туршия сдава без съпротива, че ставането от ниския диван на внука ти става без да търсиш облегалката за опора. Това е силата на точния тайминг за левцина. Подсигури си успеха с малко организация. Раздели едамамето в пликчета с порции и ги дръж във фризера. Сложи си напомняне за следобедната закуска. При тази храна постоянството е по-важно от количеството. Едамаме работи отвътре. Следващата храна променя начина, по който мускулите се държат през нощта. Отвън да изглеждат спокойно, а отвътре да се възстановяват непрекъснато. Номер 6. Кисело мляко от гръцки тип. Гръцко кисело мляко. Тук героят се казва казеин, бавно усвояем белтък, който храни мускулите до 7 часа подред. Точно толкова липсва на тялото след 60 нощта. Нощем тече тих процес – нощна катаболия. Това е моментът, в който мускулите ти, без да има свежи аминокиселини в кръвта, започват да се самоизяждат за енергия. Обикновеното кисело мляко няма да спре това. В него често има повече вода и захари, отколкото белтък. Но гъстото гръцко, прецеждано 3 пъти, носи около 20 грама бавно освобождаващ се белтък в една чаша, като часовников механизъм, който тиктака и подава тухлички през цялата нощ. Как да го използваш умно? Изяж точно една чаша натурално, пълномаслено гръцко кисело мляко 30 минути преди лягане. Не посягай към обезмаслените варианти. Те покачват инсулина и пречат на възстановяването на мускулите. В American Journal of Clinical Nutrition през 2021 година показват, че възрастни, които приемат гръцко кисело мляко преди сън, задържат с около 31% повече мускулна маса за 6 месеца спрямо хора, които приемат същите калории от късни въглехидратни похапвания. Има и малък трик, който утроява усвояването. Разбъркай в киселото мляко една чайна лъжичка смляно ленено семе. Омега-3 масните киселини помагат казеиновите белтъчни пакети да преминават по-ефикасно в мускулните клетки. Ако семената не са смлени, просто ще преминат през теб непокътнати и ползата ще отиде в канала. Представи си следващата сутрин. Будиш се и не усещаш онова ръждиво скърцане в бедрата и кръста. Причината е, че през нощта мускулите са градили, а не са разграждали. Когато купуваш, гледай етикета. Търси живи активни култури. Тези полезни бактерии подобряват усвояването на белтъка осезаемо. Избягвай варианти с желиращи добавки, като царевично нишесте или желатин. Те разреждат реалната концентрация на белтък и правят чашата да изглежда по-пълна, отколкото е. Докато гръцкото кисело мляко пази нощта ти, следващата храна връща нещо,
което тялото все по-трудно произвежда само. И липсата му обяснява защо понякога имаш синини от най-лек удар и усещане, че мускулът е силен, а движението несигурно. Номер 5. Колагенов костен бульон. Истинският костен бульон, сварен бавно, 24 часа, от говежди кости с мозък, дава глицин и пролин, аминокиселини, които възстановяват съединителната тъкан, сухожилията, фасциите, коланите и каишките, които държат мускула за коста. След 60, тялото естествено произвежда около 50% по-малко колаген. Затова може да усещаш парадокс. Мускулът сам по себе си е силен, но усещането е, че частите не работят заедно, когато вдигнеш нещо по-тежко или се опиташ да се задържиш при подхлъзване. Пазарът ще ти предложи колагенови пудри за $50 кутия, но домашният костен бульон носи същите аминокиселини плюс минерали като фосфор и магнезий, искрата за мускулното съкращение. През 2023 година в Journal of Functional Foods докладват: възрастни, които пият по около 240 мл 8 унции костен бульон дневно, намаляват мускулната болезненост с приблизително 43% и увеличават обхвата на движение още в рамките на 4 седмици. Как да го направиш у дома без театър? Помоли месаря за говежди кости от пасищни животни, най-добре с костен мозък. Обикновено струват по $3 за паунд, под 6 до 7 лева, за килограм. В нашите магазини цените варират. Изпечи ги на 230 до 235 градуса по Целзий, 450 градуса по Фаренхайт, около 30 минути. Докато хубаво покафенеят, това дава дълбок вкус. После ги сложи в бавна тенджера мултикукър, залей с вода и прибави 2 супени лъжици ябълков оцет. Точно оцетът много хора пропускат, а той е ключът. Помага минералите да напуснат коста и да влязат в бульона, където вече са на твое разположение. Без него правиш скъпа ароматизирана вода. Повечето рецепти казват да обереш мазнината отгоре. Не бързай! Тази жълтеникава шапка съдържа витамин К2, регулировчикът, който насочва калция да отиде в костите, а не в артериите. Остави го, размеси го преди сервиране. Представи си коляното ти, което спира да стърже, когато се навеждаш за пазарската чанта. Рамото ти, което не засяда, когато сменяш крушката над масата. Това е усещането, когато съединителната тъкан получи градежа, който й липсва. За удобство замрази бульона във формички за лед. После прехвърли купчетата в пликчета, 4 купчета в чаша гореща вода и имаш мигновена напитка, подкрепяща мускулите, на цена около стотинки на порция. Ако този разказ ти е полезен, помни, в здраве и мъдрост редовно споделяме подобни практични решения. Абонирай се и натисни харесване, за да не пропускаш следващите части. Продължаваме след секунда. Костният бульон е като да укрепиш мостовете и въжетата. Следващата храна е пълноценен белтък, който стомахът ти посреща с радост, без да лежи тежко с часове, както се случва с някои меса, когато стомашната киселина вече не е така щедра, както преди. Номер 4. Цели яйца. 3 цели яйца носят най-високия качествен резултат сред храните. 9 незаменими аминокиселини в точни пропорции, от които застаряващият мускул има нужда, за да се възстановява. Десетилетия страх от холестерола прогонваха хората от жълтъка, а именно там живеят витамин D и витамин B12, молекули, които правят мускула по-чувствителен към самия белтък. Яйчен белтък без жълтък е като да строиш къща с тухли, но без хоросан. След 60 солна киселина в стомаха намалява средно с около 40%. Това прави твърдите белтъци, като стек, по-трудни за разглобяване на тухлички.
Яйцето, напротив, се усвоява напълно за около 90 минути и подава аминокиселините в момент, когато мускулът може да ги използва. За да получиш максимума, свари яйцата сов, точно 6 минути. Белтъкът става стегнат, а жълтъкът остава леко течен. Така съхраняваш топлочувствителните витамини от група Б, които иначе се разрушават при твърдо сваряване. И още нещо важно за яйцата, което мнозина пропускат. През 2022 година в Journal of Nutrition излизат данни, че когато по-възрастни хора закусват с 3 цели яйца, синтезът на мускулен протеин скача с около 40% повече в сравнение с еквивалентен белтък от зърнена закуска с мляко. Има и една тиха уловка. Когато ядеш яйцата си заедно с много зеленчуци, влакнините в растенията могат буквално да уловят част от аминокиселините и да намалят усвояването. Затова изяж първо яйцата бавно и спокойно. Изчакай 10 минути и тогава посегни към препечения хляб или зеленчуците. Така даваш шанс на белтъка да влезе в кръвта и да стигне до мускулите без тълпи по пътя. Таймингът също е герой в тази история. Има един прозорец – първият час след събуждане, когато кортизолът естествено е по-висок и действа като транспорт за аминокиселините, помагайки им да навлязат в мускулните клетки. Мнозина оставят закуската за късно преди обед и пропускат този естествен асансьор. Представи си да чукваш яйцата, без черупката да те дразни, да ги разбиваш, без китката да се оплаква, да вдигаш тигана с една ръка, без да мислиш за това. Това усещане за лекота идва, когато мускулите получават белтък, който наистина могат да използват. И още една малка инвестиция с голяма възвръщаемост. Избирай яйца от свободно пасищно отглеждани кокошки, дори да са с лев-2 по-скъпи на дозина. Обикновено съдържат повече витамин D, а недостигът му често е скритата причина мускулите да не отговарят на белтъка, колкото и да се стараеш. Яйцата действат бързо, но следващата ни стъпка крие протеин, който като че ли говори на мускула на неговия собствен език, с механизъм, за който учените заговориха ясно едва в последните години. Номер 3. Семена от коноп, хемхардс. Малки на вид, а с характер на орехи. Тези семенца носят протеин, който тялото разпознава като близък до структурите в самата мускулна тъкан. Резултатът е сигнал за ремонт и растеж, който много други растителни източници не успяват да подадат толкова уверено. Всяко зрънце е като миниатюрен пакет с всички 20 аминокиселини, включително 9 незаменими, които организмът не може да изгради сам. Около 1/4 от теглото им е пълноценен белтък, съпоставим и дори по-висок от някои меса, и се усвояват за приблизително 2 часа, без подуване или газове, които понякога бобовите предизвикват. С възрастта се произвеждат по-малко храносмилателни ензими. Затова пилешкото понякога седи като камък. Конопените семена носят свои собствени ензими, които помагат белтъкът да се разгражда по-леко. Има и още един бонус. Съдържат гама-линоленова киселина, рядка омега-6, която действа точно там, където възпалението в мускулите се прокрадва с годините. Как да ги използваш в твоята сутрин? Пораси точно 3 супени лъжици сурови конопени сърца върху овесена каша или върху гъсто кисело мляко. Не ги термично обработвай. Топлината изключва ензимите. И запомни вътрешната тайна, която дори не всички биомагазини казват на глас. След отваряне дръж пакетчето във фризера. Тези деликатни мазнини и белтъци бързо се окисляват на стайна температура, гранясват и вместо да гасят възпалението, го разпалват. Мнозина бъркат конопа с марихуаната. Тук няма ТХС, тук няма опияняващи ефекти. Има само хранителна стойност и практичност. Купувай малки разфасовки, дори насипното да изглежда по-изгодно. И търси семена със свеж зелен оттенък, не кафеникави. Свежите,
носят повече биоактивни белтъци. Представи си как ги поръсваш върху закуската си и след час усещаш енергия, която не пада като след захарен пик, а се носи равномерно до обяда. Ако намираш тези насоки полезни и искаш още такива приложими идеи, абонирай се за Здраве и мъдрост и натисни харесване. Това подпомага да стигаме до повече хора с нужда от точно тази информация, без да спираме потока на историята. Семената дават сигнал за растеж, а следващата стъпка осигурява ударна доза белтък, която стои в шкафа с месеци и струва по-малко от лев на порция. Номер 2. Сардини. Една малка консерва сардини в собствен сос носи около 23 грама белтък с висока бионаличност и нещо, което месата не дават в същата готова форма. Естествен креатин, директното гориво за мускулното съкращение. Проблемът, който тихо разяжда мускулите в годините, не е само недостиг на белтък. Често липсват омега-3 масни киселини, онези, които отварят вратата за аминокиселините да влязат в клетката. Сардините дават и двете едновременно. Затова по крайбрежията на Средиземноморието възрастните се движат стройно и уверено. Техните чинии от десетилетия са настроени така. Сардините се ядат цели, с меките кости, и така дават калций и витамин D, които работят като дует, за да задействат мускулния синтез. И понеже са в началото на хранителната верига, съдържат пренебрежимо малко живак, за разлика от някои по-големи риби. Как да извлечеш максимума? Избирай консерви в собствен сос, вода, не в масло. Маслото може да блокира усвояването на водноразтворимите витамини от група Б, от които мускулите имат нужда като от запалка. Отцеди, намачкай с вилица и нанеси върху пълнозърнести крекери. Изтискай лимон. Витамин С от лимона или от домат е не само вкус, а и щит. Неутрализира пурини, които могат да подразнят ставите при чувствителни хора. Хъпни ги точно 2 часа преди или 2 часа след физическа активност. Така белтъкът и креатинът се срещат с мускула в подходящия момент. Представи си да отвориш кутията спокойно, без да се бориш с капачето, и после да изкачиш стълбите без онова парене в бедрата. Това е усещането, когато омега-3 и креатин пристигат заедно. Направи запас. 8 кутии в шкафа са като 8 готови тренировки, които чакат своя ред. И още една приятна изненада. Сардините са от малкото белтъчни храни, които с времето до срока на годност дори омекват и дават калция по-лесно. Дивополовени, тихоокеански сардини струват малко, а доставят белтък, който понякога превъзхожда скъпия стек. Особено за стомах, който вече предпочита лекота пред тежест. Сардините зареждат мускула с морска мощ. А сега номер 1. Храна, която съчетава бърз и бавен белтък в точните пропорции и работи с физиологията на възрастния организъм, не срещу нея. Номер 1. Котич сирене, коч сирене. Пълномасленото котич сирене е като двоен ритъм. Суроватъчен белтък за сега веднага и казеин за през следващите часове. Приблизително в съотношение 20:80. Една чаша носи около 28 грама белтък, който се усвоява отлично и без нуждата от прахове и шейкъри. Тук се крие и една медицинска загадка, която рядко се обяснява достатъчно ясно в кабинетите. След 60 мускулите развиват известна инсулинова резистентност. Не целият организъм, а конкретно мускулната тъкан. Това пречи на аминокиселините да влязат в клетката, дори когато белтъкът е на лице. Котич сиренето обаче идва с естествен билет. Разклонено верижни аминокиселини, които могат да се промъкват директно в мускула, без да чакат инсулинът да ги поведе. Освен това е култивирано. Идва с ензими от ферментацията, които предварително раздробяват белтъка
и го правят мек към стомаха. Затова не е случайно, че десетилетия наред бодибилдърите са го пазили като прост, но верен съюзник. Как да отключиш ефекта? Избирай само пълномаслено котич сирене, с живи култури, ясно изписани на етикета. Хъпни го чисто, без да го разреждаш с куп добавки. Така концентрацията на белтък остава висока. Времето е ключ. 30 минути преди сън за нощна защита. Или веднага след движение, разходка, тренировка, за строеж, тук и сега. Има и една игричка с киселинността, която може да утрои усвояването. Когато стомахът е леко по-кисел, белтъкът преминава по-гладко. Няколко хапки ананас или няколко ягоди 10 минути преди котич сиренето понижават pH, естествено и улесняват процеса. В магазините нискомаслените варианти често са отпред на щанда, но тук мазнината е част от терапията. Тя носи конюгирана линолова киселина, КЛАА, която потиска мускулното разграждане, докато белтъкът гради нова тъкан. Избирай 4% масленост, дори да е с няколко стотинки отгоре. Тези мазнини носят витамин К2 и витамин А, с роли, които нискомаслените версии просто не изпълняват по същия начин. Представи си утрото. Ставаш без да се подпираш на нощното шкафче. Носиш всички покупки в една обиколка, слизаш на пода при внуците и не мислиш как ще се изправиш след това. Това е свободата, която правилният белтък и правилният момент могат да върнат. И тук идва една честна констатация. С всеки ден, в който отлагаш да поправиш белтъка в чинията си, губиш мускул, който после изисква все повече усилия, за да се върне. Но вече знаеш кои храни работят с тялото след 60. Мускулите не са просто месо по костите. Те са двигателят на обмяната ти, стабилизаторът на баланса, застраховката ти за независимост. И сега те буквално чакат тези конкретни белтъци. Утре сутрин започни с онези 3 яйца. Първо тях, после зеленчуците. За следобед подготви порция конопени семена. Дребни, но настоятелни. А вечерта завърши с пълномаслено котич сирене. Само тази проста рутина дава над 70 грама белтък, който мускулите ти реално могат да използват. Преди да приключим, имам 2 въпроса към теб. Коя от 7-те храни те изненада най-много? И кое е онова физическо действие, което искаш пак да правиш с лекота след 30 дни? Да отваряш буркани, да изкачваш стълби, да носиш пазар. Ние четем и отговаряме на всеки коментар с насоки според твоята ситуация, така че сподели долу. Ако този разказ ти е полезен, абонирай се за здраве и мъдрост и натисни харесване. Така подпомагаш да достигнем до още хора, на които можем да върнем увереността в движението, започвайки още от следващото хранене. Благодаря, че гледа.